Вече 3 години работя върху създаване на система, която да допълва нашата образователна система с знания и умения от реален опит, които децата да трупат чрез някакви свои дела. Първо започнах с подвижните игри, това беше преди повече от 10 години. Постепенно преминах през гатанките, книжния театър и накрая стигнах до ръчната изработка и затворих системата. Системата в момента включва подвижни игри, които са за групи деца, следвано от логически игри с гатанки, следвано от книжен театър с четене на поучителни истории, които са събирани и специално за подчертаване на добродетелите от човека, и ръчна изработка на сувенири и подаръци. Значи системата така съм я разработил, тя вече работи, вече 2 години провеждам занимания. Първата година правих различни опити, но от 2 години провеждам в училище тези занимания. Работи много добре, защото има доста деца, които я харесват, родителите харесват заниманията, директорите харесват, учителите харесват, и това е знак, че нещата са добре. Как провеждам заниманията? Започвам с лека подвижна игра, която е за групата, като целта ми е да подчертавам добродетелите, когато някой се държи прилично, и концентрацията. Значи в момента, в който някой се разконцентрира, веднага почва да греши, да се лигави, прави му се забележка. По този начин, с всяко едно занимание, децата придобиват една така добра нагласа за работа, колективна работа и неразсейване. На следващ етап в това същото занятие минаваме към ръчната изработка. И те така се концентрират, правят си подаръчета. По време на ръчната изработка правим една пауза, прочетем няколко поучения, обсъдиме нещо, кажем някой интересна мъдрост, и така протича занятието, което всъщност е едно идеално допълнително занимание за усъвършенстване на логиката, асоциативната памет и въобще на цялостното така поведение на детето. В момента заниманията са за деца от 1 до 4 клас, като има деца, които са от нулевата група, които идват. Има деца, които са от 5 и от 6 клас, също по няколко дечица. Но основните деца са 1, 2, 3 клас, малко идват 4. След това губят интерес, понеже стават големи, уроците им стават по-сериозни, тръгват на много курсове и така нататък. Това исках да кажа. Значи, ето това е дамата, която съм нарисувал в момента. Може да видите, тя е част от подвижните игри. Като разбира се, това, което в училище правя, няма дама. Ние там се занимаваме с по-такива леки игри. Топка, въже, използвам малки топки, по-голяма въже, обръч специален имам, който се сгъва. И други, някои така по-леки неща. Ето това е дамата. Значи, дамите, всеки учител може да си измисля най-различни варианти, като те са само инструмента. Спазването на правилата е основната цел, да се научи човек да се концентрира, без да се разсейва, да изпълни някакво движение. Тук съм изложил някои от книгите с гатанки, които съдържат логическата игра от системата. И една книжка от поучителните истории от рибния буквак, които съм извадил.
Има от Петко Славейков различни неща. И подвижните игри имам книжка, която съм събрал някои от игрите в нея. Тук съм извадил едно пано с български пословици, които са преведени на няколко езика. А това са експонати от ателието с ръчната изработка. От опит мога да твърдя, че системата с игри е чудесно допълнително помагало за усъвършенстване на поведението и на различни умения у децата. Това е.